Лацио срещу Фейенорд, матч от груповата фаза на Лига Европа. Среща си според мен, ама напълно еднакво като сила и равностойност отбори. Макар може би лек превес за Лацио да даваме тук, защото нивото на италианското първенство със сигурност е по-високо от това на Нидерландия. Аз тук залагам на малко по-висок коефициент, даже не малко, а доста. Хикс на полувремето и хикс крайен резултат. Мисля, че Фейенорд може да изкопчи нещо от лациалите, които в последните си два матча хич не играе добре.